Здравейте на всички, добре дошли. Отново сме в прекрасния курорт Боровец. Време е да закрием сезона. Сега, малко след като последният ден от този сезон 2018 година приключи, сядаме на една маса с Ники, човека, който тази година и до година ще се грижи за всичко, което се случва в Mountain Bike парка тук в Боровец, за да ни разкаже малко повече за какво се случи тази година, какво ще се случи може би през следващата година, за някои от новите трасета и за много други неща. И така, гледайте, това ще е нещо много интересно. Ако наистина искате да видите какво се случва в Боровец, останете с нас. Здрасти, Ники! Много се радвам, че съм тук при теб. На това прекрасно място, сигурен съм, че виждате прекрасната гледка тук, където се намираме на върха на лифта в заведението Downhill Snack and Grill. Както казахме, отново сме с Ники. И така, Ники, искам да те попитам, какво се случваше тази година? Как мина според вас сезона 2018 година от гледната точка на хората, които поддържат парк? Ами първо, здравейте на всички байкари. Започнахме, както обикновено, ранна пролет да подготвяме байк парка за сезона, който за съжаление отмина. Някаква носталгия ме е хванала. Направихме много промени. Променихме съществуващите трасета, горните части. Но, за съжаление, сезона не тръгна, както повечето хора казват, по вода. Всеки знае, юни месец ни удави, беше страшно дъждовно. Не само тук, цялата страна валеше. Да, така беше наистина. Но, въпреки това, ние продоляхме времето, свикнахме с него, как се казва, адаптирахме се и хвърлихме всички усилия да поддържаме трасетата в перфектно състояние. Като цяло, поради това, че беше затворен Данхил трасето, всички много добре знаят, почитатели на хардкор версията в байк парка, но за сметка на това пък фирмата, която спонсорира байк парка и инвестира в него, изгражда нов лифт, има много допирни точки и това беше единственото решение, за да не си пречим ни на други и да не станат някакви по-сериозни инциденти. Всъщност затварянето на Downhill трасето беше поради причини за безопасността на състезателите, на карачите. Точно така, да. Разбрах. Все пак безопасността е на първо място. Ясно. А какви подобрения направихте по останалите трасета, които бяха, които тази година всъщност повечето се караха много повече всъщност, отколкото всяка друга година, тъй като Downhill трасето беше затворено. Какви подобрения направихте и колко работа хвърлихте всъщност? Ами, както вече казах, променихме, удължихме трасетата с около 4-500 метра, говоря за Need for Speed, за Rocky, като ги направихме по-фол трасета, изградихме така доста по-сложни елементи, за да може да се радват и хората, които обичат истинския даунхил. И все пак имаме доста добри състезатели в България, които има някъде да се готват. А това е единственото място, което е толкова близо до София. Да, така е наистина. А добре, всъщност тази година, освен подобрение по старите трасета, има и някои нови линии и нови трасета. Как ви хрумна въобще да ги изградите? Как се стигна до намирането въобще на тези линии? Ами, по принцип всички знаят, че екипа, с който работиме, сме от, както се казва, от самото начало, създаването на байк парка. Есенно време, това ни е изцяло работата. Както се казва, зазимяваме парка, но също и започваме да търсим, да маркираме и да, както се казва, да подготвяме парка с нови трасета, за да може да се апгрейдва. Да. Може да се похваля с Хари Потър, горната част, която изградихме. Това трасе е маркирано преди доста години, но поради това, че не знам дали всички са запознати как се поддържа един байк парк или как се изгражда, доста трудоемко е. Да, да. Казано. И дойде времето да го направим и това нещо, като не сме спирали през целия сезон и тук в края, последните няколко уикенда, изненадахме почитателите на планинското колездене с ново трасе Том и Джери, което също е част от цяло трасе, което се надявам за бъдеще да... Да. Доста е игриво. Тези от вас, които следят моя канал, вече са видяли със сигурност трак превюто на Том и Джери. Ако не сте го гледали, може да го видите ето тук в линка.
и линка отдолу под това видео. Аз искам да те попитам нещо друго. За 2019 година вече, която предстои, планирате ли да има нови трасета и да отворите стария DH и да се провежат тук и съответно международни състезания, които бяха планирани? Ами, плановете са ни много големи за следващия сезон, като на първо място искаме да възобновим Scary Movie to Downhill трасето. Даже вече има и запазено състезание 12-15 септември UCI 1. Новина, 12-15 септември 2019 година е вече в календара на Международния колоездачен съюз, така че като там, да, като там ще има доста нови линии, ще се ползват и старите линии. Искаме да го направим, да има и малко по-трудни части, както все пак казах, че трябва да наблягаме на нашите добри състезатели. Планували сме да направим малко по-леки трасета, защото все пак това е супер развиващ се спорт в планинското колоездене и все повече и повече се радваме на хора, които го опитват и продължават да карат, които закупуват си доста скъпи колела. Ние искаме да се погрижим и за, както се каза, по-начинащите байкари. Също трябва да се изгради горна част на мачете, както на Том и Джери, и още много-много изненади, които за момента ще ги премълчиме. Искаме просто да ви изненадаме. Ами добре. Ники, благодаря ти. Нещо искаш ли да се обърнеш към нашата аудитория, да им кажеш за изминалия сезон, за предстоящия сезон? Какво, някакво пожелание, може би? Ами, както вече казахме, първо трябва да наблягаме на безопасността. Всички да карат с безопасна екипировка, с изправни велосипеди и ще се радваме да се видим и в следващия летен сезон. Благодаря ти, беше много приятно. На мен също. А с вас ще се видим следващия път. Чао! Чао!